С подписването на този договор правим още една важна стъпка за разкриване на потенциала в дълбоко Черно море във връзка с бъдещи доставки на газ. Винаги съм твърдял, че газа, който бъде открит на територията, както на сухоземната, така и в офшорната територия в дълбоко Черно море, ще бъде най-евтиния газ. По няколко причини. Защото в често от случаите в България, когато доставя газа си по газопроводи, до 30% от цената идва от транзитните такси. Пълното съдействие от страна на Министерството на енергетиката и администрацията. Допълнително с търсенето и проучването и от бъдещи открития в територията, държавата ще получава и концесионни плащания, които могат да достигнат до 30%. Това означава, че всяка трета газова молекула ще влезе като стойност в държавния бюджет. First and most important activity is to safely start operations to acquire the 3D seismic we need to image the subsurface in order to determine the potential of gas, contributing to the vision of diversity of energy sources to the Bulgarian government. It fits with Shell's strategy where a couple of weeks ago our CEO went to the market and talked about advantaged upstream oil and gas growth to help with energy security globally. And we believe we can bring the best of our technology and our expertise. Thank you. Надявам се, че през следващите години, заедно с проучването и доверието, което и местните общности ще окажат на този подход, ние ще се похвалиме с гарантирането на нашата енергийна независимост и, разбира се, както и министърът подчерта, много по-евтин източник на енергийни ресурси. Thank you.